Любимото ми време от годината. Алелуя! Амин. О, да. Казвам ви, майка ми. Знаете, рождения ми ден е през първата седмица на декември. И тя винаги украсяваше коледната елха за рождения ми ден, без да осъзнава какво мъчение беше това, защото оставаше цял месец до Рождество. Но, както и да е, тя обичаше Рождество. И аз също. И на 6 и на 7 декември 1941, рождения ми ден беше ден преди това, си спомням как си мислех, ма те какво сега? Развалиха ми рождения ден. После си казах, добре, това наистина трябва да е сериозно. И всички после с нетърпение очаквахме празника, чак докато настъпи. Татко, благодарим ти за победата чрез кръвта на Исус. Хвалим те и ти благодарим за Твоето Слово и за начина, по който тази книга на заветите работи. Хвалим те за това и ти благодарим днес в името на Исус. Всички вече знаете, че професор Грег Стивънс винаги участва, особено когато става дума за завет. Кръвта на Исус е утвърдила всички завети. Независимо дали някой го знае или не. Кръвта му е върху небесния престол на благодатта сега. Неговото раждане беше чудо, както знаете. Затова нека говорим за това. Благодаря, че ми позволихте да бъда с вас днес. Сър? Благодаря, че ми позволихте да бъда с вас. Да, сър. Любимото ми време от годината. Да ти позволя да бъдеш с мен? Искаш да кажеш, че съм имал избор? Да, сър. Можех да те отпратя по всяко време? Може да го направиш дори сега. Честито Рождество. Благодаря, честито Рождество. Прекрасно време от годината. А сега нека отворим Библиите си, но преди това веднага след Едемската градина нямаше закон срещу убийството. Точно така. Затова трябваше да се създаде закон. А законът се създава чрез заветни споразумения. И това все още се практикува в някои части на света днес, където няма законодателство. И племената се събират и се включват споразумения помежду си. Влизат във връзка, която включва проливане на кръв. И наказанието за нарушаването му е смърт. И същото е и тук. Но, ако четете закона, ще кажете, този зъл син със сигурност ще бъде убит. Но почакайте малко. Това бяха писмени наказания. Но, много рядко се стигаше до смърт, защото се жертваше животно вместо човек. Заместване. Имаше заместник. Така работи книгата. Веднъж, след като Божия дух, чрез пророк, направи изявление, когато този пророк го изрече, дяволът нямаше как да го премахне. Той е безсилен срещу това. Така това продължаваше през годините отново и отново. Всяко изявление разкрива малка част. Все едно да имаш всички части на един пъзел, но да ги събираш бавно, докато започнеш да виждаш образа, докато се стигне до раждането на това дете. И пророк Михей споменава Витлеем.
Да, така е. Ние преминахме от цял свят към един мъж и жена, Сара и Аврам. Сарая и Аврам. След това към едно семейство, Аврам, Исак и Яков, от семейство към народ, от народ към едно племе, Юда, после от племе към град, Витлеем. Иерусалим също е в Юдея, но Витлеем е в центъра на вниманието. И така всеки път се фокусираме по-ясно върху случващото се, показвайки накрая към един човек. И кръвта започна в Едемската градина. Точно така. Когато първата двойка извърши това, което извърши. Често съм се питал, какво би се случило, ако Адам беше признал вината си, вместо да обвинява жена си и Бог. Той щеше да бъде простен, но пак щеше да е необходима жертва за греха. Да, така е, защото грехът вече беше извършен. Това би било както и да е. Така че всичко започна оттам. Това животно пролива кръвта си, за да им направи дреха. И започва оттам. И така продължава през вековете. И разбира се, сега се интересуваме от раждането на Исус. Защото заради това Той дойде да утвърди всички завети, всички закони, всички правила през годините. Той дойде, за да унищожи делата на дявола. Той е последното заплащане. Да, сър. Той плати цената, надплати дълга, който ние дължахме. И ние приемаме това чрез вяра. Неговата благодат ни го дава. Ние го приемаме чрез вяра. В Евангелие от Матей, 2 глава, започва така: а когато се роди Исус във Витлеем юдейски в дните на цар Ирод, ето, мъдреци или магове от изток пристигнаха в Иерусалим и казаха: къде е родилият се юдейски цар, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути и цял Иерусалим заедно с него. Маговете, Даниил беше такъв. Занимаваше се с пророчества, сънища, видения, постановяване на неща. Сега ние говорим за 3 мъдреци, защото имаше 3 дара, но те изобщо не бяха при яслата. Той вече беше малко дете, беше на около 2 години, когато те се появиха. Точно така. Сега за телевизионната аудитория ние говорим по книгата на Рик Ренер «Рождество, останалата част от историята». Силно ви препоръчвам да я вземете, защото трябва да я прочетете на децата си. Тя е просто великолепна и илюстрациите в нея са толкова красиви и преподаваме от тази книга. Когато четете нататък, ще преминем през всичко това, но искам да подчертая нещо още в началото. В 21 стих. И така той стана, взе детето и майка му и дойде в Израилевата земя. Но като чу, че над Юдея царувал Архелае на мястото на баща си Ирод, страхуваше се да иде там и предупреден от Бога на сън, се оттегли в галилейските околии, дойде и се засели в един град, наречен Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророците, че ще се нарече Назорей. Има сложен план в цялата тази история.
Амен. И така, нека сега да преминем към Евангелие от Лука. И искам да ви напомня, че никога не правим компромис с Словото. Не правим компромис с Рождество. Не правим компромис с нищо. И ще го кажа публично. Ако това обърка нечий дом, тогава нека се обърка. Защото аз също бях объркан. И както и да е. Едно стихотворение създаде проблем. Така се появи дядо Коледа. Започна с Свети Николай. После това стихотворение. И сега навсякъде има дядо Коледа. А той дори не съществува. Не правете компромис. Когато бях малко момче, живеехме в Абелин, Тексас. До нас се премести едно семейство. И момиченцето ми каза, че дядо Коледа не е истински. И аз казах, това не е вярно. Майка ми никога не би ме излъгала. Върнах се вкъщи и тогава майка ми трябваше да си признае. Когато Джон и Кели бяха достатъчно големи, за да разберат, ние ги настанихме удобно и им казахме, слушайте, ние ще продължим да се забавляваме, но Исус е този, който е важен. Казах, забравете за как му беше името, защото той не съществува. И така, Кели беше на 9 години. Тя е родена почти на рождения ден на Глория. Тя е родена на 9 февруари, а Глория на 12. По този начин Глория получи подарък за рождения си ден с нашето първо дете. Разхождахме се в универсалния магазин Коксес и беше Рождество. Влязохме през вратата и една жена попита, малко момиченце, какво ще ти донесе дядо Коледа? А Кели ме погледна и каза, тя не знае ли? Никога не лъжете децата си. Но все пак се забавлявайте. И както казахме на нашите деца, сега вижте, няма да разберете до Коледната сутрин, защото винаги празнуваме бъдне вечер, нали знаете? Но няма да разберете до сутринта, затова дори не се опитвайте да разберете. И ще се радвате. Ще се радвате. И една година, това беше годината, в която Глория и аз се освободихме от дългове. До ноември вече бяхме изплатили всичко, но парите бяха свършили. Бяхме в Тулса. Казахме им. И двамата бяха малки. Но им обяснихме предварително какво правим. И те и двамата се съгласиха с нас. И така, Джон получи една малка кутия с пиратки, Кели получи кукла, а за Рождество ядахме консервирана храна на шеф Боярд. За тези, които не знаете какво е това, по-добре не питайте. Всичко беше от консерва. Но имахме Рождество. Сега нека поговорим за Рождество Христово. Това е празник на помазаника. Това е целият смисъл. Това означава и името Месия. На иврит – помазаникът. Помазаникът. Христос. На гръцки – помазаникът. Означава същото. И виждаме тук защо отидоха в Назарет. За да се изпълни писаното. Това е начинът, по който Библията работи. Всичко започна в Едемската градина, след провала на първата двойка. Животно пролива кръвта си, за да им даде облекло.
И ще има друга двойка, която ще се събере, за да доведе втория Адам, който ще поправи това, което първия Адам провали. Този нов завет, брат Копланд, отговаря на първия. Той разкрива всичко от първия завет. Всичко от първия завет говори за това. Трябва да помним, че нашия Бог създаде времето. Ние започваме с ограничен ум, с началото Бог. Това е нашата отправна точка. Но Той създаде времето, защото е майстор на координацията на Вселената, за да бъде всичко порядъчно и на място в определеното време. Исус каза така, че само Той знае кога ще е краят. Но Исус също каза, когато това благовестие на Царството бъде проповядвано на всички народи за свидетелство, тогава ще дойде краят. Помня времето, когато хората се присмиваха на книгата Откровение за това как целият свят щял да гледа какво се случва в Йерусалим. А снощи аз гледах какво се случва в Йерусалим. Технологията вече е тук. Така че, приятели, ние сме там. Ние сме там. Той говори повече за второто си пришествие, отколкото за първото. Знаем всички пророчества за първото му пришествие. Имам 350 от тях записани тук, но той говори повече за второто пришествие. Ако изпълни всичко толкова точно първия път, колко повече ще направи това отново. Той е същия вчера, днес и завинаги. Той ще го направи напълно точно. Един от любимите ми ученици е Матей. Харесвам Петър, обичам Йоан, но Матей ми е един от любимите, защото беше толкова ценен за Исус. Той беше бирник за римското правителство. Записвал е цели проповеди, които Лука не е записвал, защото знаеше как да пише и да води документация за събиране на данъци. Затова имаме блаженствата благодарение на него. 12 пъти Матей цитира пророчество от Стария завет или Първия завет във връзка с термина «изпълни се». Използва фрази като «за да се изпълни писаното», както ти прочете преди малко. И Исус ще го използва точно толкова много пъти. На гръцки се казва «писано е» и е в перфектно граматическо време. Това буквално означава, че стои, продължава да стои написано. И съм толкова благодарен на Матей, че предоставя този разказ и е толкова точен и педантичен в писанията си, за да разберем, че това семе от тази жена в Витлеем, живееща в Назарет, е обещаното семе. Точно така. И виждаме и влиянието на Петър в книгата на Марк. Затова книгата на Марк е кратка, но, какъв удар има в нея. Можеш да си представиш Петър, седящ до него, как му казва: запиши това. Запиши това. Веднага. И настоява той да запише всичко.
Но това е помазана книга. А сега погледни първата глава на книгата Лука. Понеже мнозина предприеха да съчинят повест за съвършено потвърдените между нас събития, както ни ги предадоха онези, които отначало са били очевидци и служители на Словото, видя се добре и на мене, който изследвах подробно всичко отначало, да ти пиша наред за това, почтени Теофиле. Това е документален разказ. Точно такъв е. Той разпитваше хора. Винаги съм се чудил на колко езика говореше Лука. Той е лекар, много образован човек. И колко хора е разпитвал и на колко езика е трябвало да говори. Арамейски, знаете. Вероятно гръцки, латински, арамейски, иврит. Със сигурност. Какъв човек? В дните на юдейския цар Ирод всичко това се случи... Да, давай, не, няма проблем, просто продължавай да четеш. Имаше един свещеник от Авиевия отряд на име Захария и жена му беше от Аароновите потомци и се казваше Елисавета. Те и двамата бяха праведни пред Бога. Откъде знаеше всичко това? Той интервюира Мария в Ефес. В църквата там, защото тя беше възложена на Йоан. Всичко това е наистина много важна информация, която 99% от християните не знаят. Но можеш да разбереш, ако се замислиш малко, защото в книгата Деяния на апостолите, той продължава да пише до Теофил за нещата, които се случват след това и е пътувал с Павел. Аз преподавам на студентите в Библейския колеж да гледат на книгата Деяния на апостолите като правен документ, защитна реч на Павел пред императора. Точно така. И той изгражда цялата история за това как се случи всичко това и защо стоя пред теб. Ако поставиш тези две книги една след друга, те са просто продължение на същото. Защото той интервюира хора, интервюира Мария, и откри тази част. Те и двамата бяха праведни пред Бога, като ходиха непорочно във всички Господни заповеди и наредби. Нямаха дете, понеже Елисавета беше бездетна, а и двамата бяха в напреднала възраст. Искам да обърна внимание на нещо тук. Ще го въведем така. Захария каза на ангела, как ще се уверя в това, защото аз съм стар, а и жена ми е в напреднала възраст. Ангелът му каза, аз съм Гавриил, който стои пред Бога и съм изпратен да ти говоря, да ти благовестя това. И ето, ще млъкнеш и няма да можеш да говориш до деня, когато ще се сбъдне това, защото не повярва думите ми. Това е проблемът. Трябва да го накараме да замълчи. Трябва да затворим устата му. Той не знае с какво си има работа. Да, времевата линия е, че жена му вече е бременна. И всичко това трябва да стане както трябва и на време. Трябва да го накараме да замълчи. Преди да приключи всичко, той също загуби и слуха си. Ще разгледаме това вероятно утре. И времето ни изтече. Ще бъде страхотна седмица. Чудя се, как ли е изглеждало наистина раждането на Исус? Защо Бог избра Мария и Йосиф за негови родители? Наистина ли са били бедни, както винаги съм чувал?
Потопете си дълбоко в разказа за Рождество Христово с книгата на Рик Рейнер «Рождество, останалата част от историята» и открийте, че има още много за раждането на Исус Христос, което вероятно не знаете. Със своите познания по гръцки, заедно с исторически и археологически записи, Рик Рейнер ще ви отведе на едно вълнуващо пътешествие през писанията за Рождество. Научете кои всъщност са били мъдреците и защо ангелите са били толкова изумени от Словото, което стана плът. Тази красиво илюстрирана и добре проучена книга ще вдъхне живот на историята за Рождество за вашето семейство. Въпросите за обсъждане в края на всяка глава ще помогнат на вашето семейство да създаде традиция на учене заедно по Рождество. Тази книга ще ви насочи към целта на Рождество – смъртта и възкресението на Месията Исус Христос. Много се радваме, че бяхте с нас днес. Това ще бъде един от най-хубавите ви празници. И да вникнете в тези неща и да ги изучавате. Имам предвид наистина да ги изучавате тези книги, вместо просто да приемате Рождество за даденост. Знаете ли, че не е имало 3 мъдреци? Какво? Не е имало 3 мъдреци? Ами по-скоро са били около 500. Цял караван. Както и да е, ще се видим утре. До тогава, това сме Кенет Копланд, Грег Стивенс и целият клас, с които ви пожелават славна, просто едно алелуя Рождество. Ще се видим утре. До тогава помнете това. Бог ви обича. Това е причината да изпрати Исус на първо място. Той толкова възлюби света. Ние ви обичаме. Исус е Господ. Слава на Бога. Благодаря ти, Исусе. Благодарим ви, че бяхте с нас в този епизод от канала на Fortissimo Faith. Ако видеото ви е харесало, дайте ни един палец нагоре и се абонирайте за канала, за да дойде на време при вас и следващия ни епизод.